Съвсем накрая, нека да дам думата на основния домакин и виновник за това събитие днес, Доцент Костов, да закриете срещата. Така, аз ще я закрия малко по-неформално, така с няколко данни, които са всъщност един коректен и един елегантен апел към госпожа Фандъкова. Последното послание на световната кампания и на нашата кампания е профилактиката. Искам само да сложа акцента върху това, че белодробните болести в огромна си част са лечими, но ако те бъдат предотвратени, това е финансово значим ефект, както за нас, така и за държавата, за институциите и за пациента. И един факт, който е всъщност тази елегантна провокация. Кмета на Ню Йорк Майкъл Блумберг, например, е направил така, че в Ню Йорк, този космополитен град, града на нашите мечти, пушат само 16% от нюйоркчани. И ние бихме могли, като дружество, заинтересовано от това, да бъдем в помощ на госпожа Фандъкова, да направи възможно в рамките на тази година да инициираме една малка инициатива за София, която да бъде един елегантен модел на нюйоркската програма и да направим възможното в столицата да намалим пушачите. Ако успеем с 10%, би било страхотно, защото Майкъл е успял от 2003 до 2006 да ги намали с 30%. Така че за нас е чест и удоволствие да работим за бъдеще с патрона на нашата кампания. Този елегантен букет е за нея. Много благодаря и да кажа само, че разбира се, че си струва да приема тази провокация, защото това засяга здравето на столичани. Най-важното нещо за един момент е да има здрави съграждани. Дали ще успеем, това зависи от всички нас. Имаме шанса, защото в средата на тази година ще бъде забранено тютюнопушенето на обществените места. Това е една стъпка, която със сигурност ни дава тази възможност, така че нека да проследим и да имаме успех. Пак ще кажа, ако всички сме заедно, със сигурност ще се похвалим с успехи. Желая още веднъж на добър час и много успехи на тези толкова мотивирани хора, с толкова интересни участия. Аз съм убедена, че всички, които ви слушат, както вие днес тук, ще се замислят много сериозно върху това да пазят здравето си. Благодаря.